България е на 6-то място по гледаемост на TikTok в света и същевременно на последно място по медийна грамотност в Европейския съюз. И това не е случайност. TikTok е платформа, която насърчава кратко, сензационно съдържание, често без проверка на фактите. Това създава идеална среда за разпространяване на дезинформацията. В България изобщо не сме подготвени и сякаш си затваряме очите за рисковете в дигиталната среда. За младите хора, но и не само. 70% от потребителите в TikTok за България са на възраст между 16 и 24 години. Това са предимно ученици и студенти, които прекарват средно по час и половина в платформата. За много от тях това е основният източник на информация. Но след като всяко пето видео в TikTok съдържа манипулативно съдържание, колко всъщност качествена е информацията, която приемат подрастващите и успяват ли да я възприемат критично? Теми като енергетика, теми като човешки права, ЛГБТ и малцинства, те са много бързо добиват популярност. А сега с изкуствения интелект и с бързината на социалните мрежи това е по-лесно от всякога. Медийната грамотност е единственият инструмент, който имаме срещу дезинформацията. Но България е една от малкото страни в Европейския съюз, в които тази тема не се засяга в училищата. И поради именно тази консервативност на системата, която не желае да приема промени, ние постоянно тупкаме топката и нашите деца стават абсолютно уязвими потребители на интернет, което пък ги прави неинформирани възрастни след това. Така че, особено по тази тема, с критичното мислене и с медийната грамотност е необходима радикална реформа. Докато Министерството на образованието все още не е предприело необходимите мерки, с които да засили изучаването на медийна грамотност в училищата, то неправителствените организации поемат инициативата в свои ръце. Една от тях е американската програма Be Media Wise, която подготвя студенти да водят обучения по медийна грамотност пред ученици и други студенти. От класовете, които съм преподавала, определено съм забелязала, че 11 и 12 клас са доста по-информирани и могат да вземат правилните решения, когато става въпрос за информация в интернет пространството, докато на 8 и 9 клас първо, че самият термин медийна грамотност не са го чували или не е срещан, но те определено вярват сляпо на почти всичко, което видят и особено в TikTok. Не случайно Oxford Dictionary избира именно Brain Rot за дума на 2024 година. Този термин описва деградиралото мислене, причинено от постоянния поток на съдържание, представено в кратки видеа.